се чува. Ето бе учила толкова години да живе здраве. Още малко също. Сега обясни защо правим така. Обясни на публиката. Защото да пляскаме. А как да пляскаме? Не бе, така като казвам, какво ме имитираш мен? Че трябва да се вдигаме елегантно ръчичката. Понеже аз така правя, нали, да покажа, че трябва да се дигне на края на упражнението и тя след мен. Но това за пляскането беше хубаво. Айде сега това ли свири. Раз, два, три, четири. Нали така, миличка? Айде сега да видим. Кое ще търсим да свирим? Като орган, нали? Къде сме го скрили това като орган? Изложихме се. Там тук никакъв орган не виждам. Я да погледнем тук, госпожа, моля да ми се бъде. Ето го тук. Ето го, да, имаме. Хайде се, 3, 4.